предмет от желязо го прогонва мигновенно. Слънчева светлина. С първите лъчи на слънцето и пропяването на петлите, караконджулът губи силата си и изчезва. Искате ли да ви опиша как точно изглежда според различните региони на България? Караконджулът е среднощно демонично същество, което обитава пещери, запустели воденици или тъмни кътчета близо до вода. Изобразява се като грозно, космато същество с човешко лице, но с конски крака, копита и понякога крила или опашка. Поведение и пакости. Неговата основна цел е да примамва закъснели пътници, като ги подмамва да се качат на гърба му. Щом човекът го яхне, караконджулът го язди до първи петли, прескачайки дълбоки пропасти и реки, докато жертвата не издъхне от изтощение или страх. Вярва се също, че обича да бута хора от мостове или да ги подхлъзва по стръмни скали. Защита и слабости. Сол и хляб. Тъй като се счита за нечиста сила, той не понася символите на гостоприемството и свещените храни. Желязо. Дори докосването до предмет от желязо го прогонва мигновенно. Слънчева светлина. С първите лъчи на слънцето и пропяването на петлите, караконджулът губи силата си и изчезва.